По-добре е да обичаш някого, когато сърцето ти не обича. Или е по-добре да оставиш сърцето да обича, но душата да тъгува. Знаеш ли колко струва един миг, когато ръката ти трепери в нечия ръка? Щастлив ли си, ако имаш спокоен живот с някого? И дали желанието за нещо да трае вечно остава в теб, дори и когато всичко изчезне? Това са часовете, в които се влюбваш. Но продължават ли те толкова дълго, колкото когато просто целунеш някого? Готов съм да заменя най-щастливите моменти с тъга. Това е моят живот и никога няма да го променя. И това може да продължи вечно или само ден. Нулата никога не е минус или плюс. И за това е нула, защото няма сърце и няма пулс. Готов съм да дам живота си за това чувство. С теб мога всичко, без теб нищо не искам.